на всички! Днес ще правим кинца в... Ето това цялото място. И ще се вием. Вероятно. И ставете палец, абонирайте за канал в камбанката и нека да започваме. Ето ни. Кристиянчо, мистянчо. Така. Сега. Първо какво? Ончебон. Не. Камерачер. О, давай. Давай. Така. Ето ни пак. И сега. Така, Кристияне. Аз ли ще? Брои ли ти? Кажи му да се. Аз ще броя. Добре, айде ти се криш, аз броя до колко? Аз броя до 60. Айде, бегай. Хора, броя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ще се видим, когато такова свърша. 58, 59, 60! Чайте си намесите камерата. Добре. Кристиянчо, готов или не? Аз идвам! Така, в момента го търсим. Да, имам дъвка. Оп. Ако се чуете къде сме ме, да ме. Кристиянчо! Къде си? Няма да ти направя нищо. Къде си? Чух нещо там, Кристиян. Така, хора! Обикалям аз и си обикалям и не мога да намеря Кристиянчо. Така. Здравейте! Вие знаете ли къде е Кристиян? Вижте какво намерих. Ей, кажи здрасти на камерата. И ти. И това с двамата са ладу. А сега да не губим повече време и да продължаваме! Така. Сега. Има още едно кученце! Там седна, не знам дали го видях, но явно има и трето, ако има и четвърто, аз не знам вече. Така. Кола минава. Ще си каже сигурно, колата ще си каже сигурно пак жената в колата сигурно ще си каже пак от те изкофелите инфлуенсъри. Какво да направим? Много се навъдихме. Така. Кристиянчо! Where are you? Ох. Само да не се заплюе. Защото ако се заплюе... Видях го! Хора! Видях го! Ох, чакай! Чакайте! Всъщност, вие сте много хора ме гледат. Видях! Ей! Не! Кристиян първият път победи. Вижте го! Ако можеш, щях да го удуша. Май се щупих кръка. Ако можеш, щях да го удуша. Ще го слагам. Знам. Така, как се чувстваш като победител? Добре! Това е малко луд. Да. Така. Вярвам, че съм луд, ма ти си 10 пъти по-луд. Защо? Защото ще да. Да. Сигурно са, бе. Така, сега. What the fuck? Сега
Кристиянчо? Та аз? Брои. Да. Колко ще броиш, моето момче? 10. What the fuck, как 10? 10. Ти луди да броиш до 10, бе! Добре, 20. What the fuck? 30. 60, колкото аз. 60, добре. Една минута. 60 60 секунди. 60 секунди. Какво просто бата ми е луд? Как селектор нея? Пусна. Добре, съставям ви. Кристиан, да издавам ли камерата на мен? Взимам я с теб. Взимам ви с мен! Кристиан, бърз да ври сега! На глас! Мисля, че няма да успея да се скрия хубаво, защото им само 60 секунди, което е една минута. Сигурно още малко свършва. Значи хора, добре, вървим по мъха. Окей? Това не е много окей. Капачат кои между другото. Той ще е малко. Чухте ли това? Чухте ли това? Нека чу. Чухте ли това? Нека чу. Никак че не го чухте.